в София, където в IMAX ще се състои гала премиерата на филма Жива стомана с участието на Хю Джакман, който може да видите зад мен, и на този робот, който виждате зад Хю Джакман, както и на още няколко много атрактивни роботи. Лентата е посветена на близкото бъдеще, където боксът между роботи е най-атрактивния и желан спорт. Очаква ни голямо зрелище, в което няма да има кръв, но ще има много агресия и много напрежение. Добър вечер от мен. Една необикновена и при това според мен много находчива идея да се представи филма Жива стомана. Защо всъщност виждате тия боксери? Защото филма касае бокса, но бокса на бъдещето, т.е. ще се бият роботи, тези не са роботи, може да бъдат спокоен, то се личи, че не са. А пък тези, които в момента виждате, както и треньорката Мария Димитрова, са представители на боксовия клуб Национал. Предлагам ви да гледате нещо любопитно и надявам се интересно. Това, което виждате в момента е имитационни упражнения, не е истински бокс, един срещу друг, те няма да се докосват, но това заема горе-долу 15-20% от тренировката на боксера. Ако почне да се бие през цялото време, след това ще ги будат доловите. Ако по-високо, той е много добра боксерка и има цел да участва на Олимпийските игри 2016 година. Това е така наречения условен бой, т.е. треньорката им казва какво да правят. Този, който се защитава, знае какви удари ще насочат към него, а пък и тази, която се защитава или този, който се защитава, прави съответните защитни движения, те са 3-4 на брой. Иначе боксът е много лесен спорт, като на книга има 3 вида удари, защитите са 16 или 12, но в бойна ситуация вече нещата са много по-различни. Предполагам, че е интересно на вас. Това, което виждате в момента, след малко ще видите и треньорката Мария Димитрова, която е една от най-добрите възпитатели на лапи, т.е. когато е сложила на ръцете си едни специални ръкавици и боксерчетата удрят по тях. Има някои, които са шампиони на лапи, даже световни шампиони, но както вече ви казах, по време на състезание нещата са съвсем различни, защото там психиката обикновено действа задържащо, да не кажа, плашат се повече от всяко това човек. Треньорът ги подпомага. Мария Димитрова беше много добра боксерка. Мисля, че даже е твърде рано да се говори за минало време, защото тя все още тренира сериозно, както виждате във форма е. Тя е и професионална боксерка, участваше на състезания в Великобритания, в Франция, в Испания.
Професорите Дина от тях е обратен крак, т.е. десния му крак и дясната ръка са напред. Това е така наречения крак. Професора се остава. Лявия крак и лявата ръка напред. Има ли такива кандидати? Има ли? Рик свободен, бокс. Бояна не го жали. Добре. И почва да става. Така че Боян се наставява, става опасно, като го разпреме на време. Да няма нокаут. Който предпочита да гледа бокс на живо, моля. Приятно гледане ви пожелавам. Горе е мой. Самата гала включваше много интересни неща. Демонстрация на боксов клуб Национал, специално изграден за целта ринг, тук пред касите на Cinema City в Мол София. И младите надежди показаха някои така по-деликатни неща, които са предимно имитационни удари, начина по който те тренират и за няколко минути и директен бой. Не знам всъщност точно как се нарича, за мен беше бой. Хареса ми. Честно казано, очакванията ми бяха различни. Всъщност повече отколкото очаквах, получих. Наистина така достоверно. Това се случва и в истинския живот. А има ли нещо общо с бокса, това, което гледаш? Абсолютно. Едно към едно е. Има го. И в реалния живот го има. Беше ли чула за този филм преди това? Не, много скоро научих. Въобще не бях запозната наистина. И ме очарова. Да, какво да има прави впечатление това детенце? С това, че у него имаше повече заряд, отколкото у баща му, и то не спря да вярва. На какво държиш? На техниката или пък на психиката да им бъде здрава? Първо ги възпитава този спорт. Учат се на дисциплина и това е много важно. А ти как подреждаш нещата? Кое е за тебе най-важно?